Здравей, аз съм Калин и в това видео ще ти дам много полезна и кондензирана информация, както и техники, как да използваш изкуствен интелект в най-добрия му нюанс за твоите проекти и ежедневни задачи. Като цяло, на изкуствения интелект вече не се гледа като екзотика. Той много трайно се настани в нашето ежедневие. Но все още забелязвам, много хора се боят от него, притесняват се или пък са песимистични за резултати, които дава. Значи, като всеки един инструмент, който ние за първи път започваме да разучаваме, ни е необходимо техническо време. Така и с изкуствения интелект. С всяко ново нещо му е необходимо време, което ние да посветиме. Хубавата новина е, че той се учи много по-бързо от познатите ни до сега софтуери, като 3D Max, V-Ray и тем подобни. Единствено от тук насетне на нас ни предстои да се научим и да усвоиме техниките, по които ние да го ръководим и да намаляваме неговите халюцинации. Когато го рамкираме в ясни и точни параметри, той дава страхотни резултати. Това е, бих казал, даже базовото ниво. Следва по-интересната част, именно създаването на агенти, т.е. създаването на работници, които да изпълняват различни задачи. Представете си, че вие имате 10 такива работници, които изпълняват абсолютно всички задачи във вашето студио и то 24 часа в седмицата. Така че, когато ние обучим нашите нови асистенти, така ще ги наречеме, те са отлични в изпълнението на ежедневните си задачи и това всичкото води до едно ускоряване на нашите резултати. Когато ние имаме това време, което ни е необходимо да се съсредоточим върху истинския креатив и качеството на нашите проекти, тогава се ражда истината и тогава виждаме истинския ефект от изкуствения интелект. Така че да не губим повече време, а да се потопим в първите техники и това, което искам да ви споделя днес. Като на първо място, разбира се, няма как да не започнем с ChatGPT. ChatGPT е добре познат с неговия чатбокс, с който ние си говорим с него. Т.е. ние водим диалога в него. Ние може да разговаряме, той да ни връща информация, полезна такава, може да създава и графично съдържание за нас. С плюсчето отдолу може да добавим най-различни инструменти. И тук идва екзотиката или по-скоро вдигането вече на второ ниво, а именно по-сложното използване. Или това е реално по-качественото използване на изкуствения интелект за нашето ежедневие. Тук се крие истината. Защото именно чрез това плюсче и чрез плъгините в ляво, ние може да свързваме най-различни отделни инструменти. Тогава вече превръщаме ChatGPT в диригент или когато ние искаме от него той да разпредели дадена задача, тя да се изпълнява, той първо анализира кои други софтуери ние сме вързали към него и изпраща задачата към тях. Те съответно връщат резултата и ние отново получаваме резултат в нашия чатбокс. По същия начин работи и Claude. Само че тази разлика, че Claude в момента е много по-еволюиран и на още по-високо ниво. Той работи с едни доста по-интелигентни агенти. А агентите са неговата структура, разпределена в отделни процеси и задачи. Например, когато ние стартираме дадена задача, той да изпълни за нас, той не се втурва предварително да изпълнява нещата, а си прави проучване. Ето това е работата на първия му агент. Да направи проучването, да разбере задачата. След това да събере нужната информация или релативна на това, което ние искаме той да направи за нас, да сравни и тогава вече той с тази стратегия, която си изготвил, може да подходи в изпълнението на задачата. По същия начин ние може да си говорим с Claude, защото имаме чатбокс. Той може да генерира за нас основно текстова информация, но чрез така наречените конектори, които са изнесени в ляво, ето тук през Customize имаме конектори, можем отново това, както и в ChatGPT забелязахме, да свързваме различни платформи. И от тук идва интересната част и затова го нареках диригент, защото когато ние поискаме той да свърши нещо, той избира подходящ инструмент или инструменти, в зависимост от това колко комплексна задача изискаме от него той да изпълни, разпределя задачите по съответните инструменти и накрая излиза с един готов резултат, като сглобява абсолютно всичко за нас. Представете си, например, ние му дадем задание за наш конкретен проект и му кажем от тук насетне искаме да ми помогнеш в изграждане на концепция, идейна фаза, в визуализации, работната част и не на последно място, разбира се, спецификацията. Цялото това нещо ние може да го
промптнем само с едно изречение. Но той вече при наличието на съответните агенти и ако ние сме го обучили в правилната посока или стилистика на нашото студио, той започва автономна работа. И така стартира всичките си агенти едновременно, които кореспондират помежду си, проверяват работа си, анализират и в крайна сметка той финализира дейността и задачата с една комплексна такава и резултат, който той е събрал за нас под формата на презентация, видео или нещо друго. Клод, между другото, може би най-голямата му сила в момента е в света на маркетинга и вайб кодинга. Тоест, ние с него не само може да извършваме дадени операции, но може да изпълняваме и много сложни програматорски задачи. Тоест да композираме софтуер през Cloud Code. Другото интересно нещо, което той притежава е под разделението му Cloud Design. Това е другото му лице, с което ние можем да прототипизираме най-различни неща. Например, мобилни апликейшени, презентации, документи, уебсайтове, анимации, UA интерфейси, 3D обекти дори и още редица неща като диаграми. И в крайна сметка, когато ние му дадем задача, той пак с помощта на агенти прави си собствен анализ, задава си неговата дизайн система, това е именно мудборда, по който той тръгва да изпълнява задачата и с която се съобразява, а може и ние да му подадем такъв като цветна палитра или някаква референция от интернет. Най-често, примерно, това са други уебсайтове, като например, ако отворим именития Awards, в който може спокойно да почерпим инспирация и в момента, в който си харесаме някакъв сайт, ние да копираме неговото съдържание, да го публикуваме в код и да изискаме от него създай ми уебсайт, телефония, който наподобява чисто визуално, текстово и стилистично като прикаченият линк, който ти прилагам. И само с този промпт, реално погледнато, ние му даваме задача той да направи мокъп или един HTML, който да е максимално близко до референтния, който сме му подали. След което от тук ние можем да изпълним съответните корекции, ако нещо не ни допада и да продължим неговото кодиране, а именно задействането на всички функционалности. Ето пример за нещо, по което работя. Дори това е един mobile application, който аз създавам. Направил съм си нужния мокъп. Сега мога да прегледам всичките графични части от него и мога също така, ето чрез бутона Edit, аз да коригирам цветово, текстово и всякак всичко, което искам да променя или не ми допада. След което с бутона Share аз го прехвърлям в Cloud Code и му казвам сега ми задейства абсолютно всички функционалности, така че те да работят и да имам един пълноценен вебсайт. Така в няколко изречения ви нагледявам може би една част от основните дейности и инструменти, които вие може да използвате за вашите проекти. Другото, което е, Cloud може да се сваля на вашия десктоп и да работи като настолен софтуер. Тогава вече, ако разполагате с по-мощна машина, той ще се оповава и на вашите ресурси, не само на веб базирането. Сега, в частност с нашите проекти, интересното е това, че с помощта на тези конектори ние можем да задействаме, аз вече ви казах, комплексни задачи. И например, когато аз искам нещо да бъде визуализирано, аз просто го промптвам тук и той го изпраща чрез въпросния, например в платформата Hixfield. Така, двете са свързани помежду си. Просто аз използвам Claude като помощен диригент, който първо много по-добре ще структурира промпта за мене и друго, той ще следи много по-внимателно за изпълнението на задачата. А от нас се иска само да следим дали пък той от друга страна си върши добре работа. И така стигаме до другата комплексна платформа Hixfield, в която са събрани всички GPT модели или поне повечето от тях. Ето го и на ChatGPT модела, Seedream
Имаме NanoBanana, който е на Google, имаме на Grok, Flux и така нататък. Или с други думи, когато тук изпълняваме някаква задача и тя е в режим автоматичен, т.е. ние оставяме на него той да прецени кой от всичките да използва, ние вече имаме основата да сравним по-добрия резултат и да продължим работа с него. Така платформата ни улеснява в взимането на решение, като генерира няколко резултата наведнъж, а не го чакаме картинка след картинка да ни генерира и това нещо да ни губи страшно много време. Същата платформа, със същата връзка към Claude, я имаме и в лицето на magnific.com. Преди се казваше FreePick, от 2 месеца вече е притежание на компанията Magnific. И тук имаме абсолютно същия инструментариум. Имаме инструменти за създаване на визуализации, на анимации и дори за едни много силни корекции, които са почти идентични с тези на Photoshop. Говорим за цветови и светлинни корекции. И така двете платформи се конкурират много сериозно. Не мога да кажа коя е по-добра. За нашите цели може би и двете са сходни, но Hixfield притежава много повече инструментариум за корекции, за анимации, притежава отскоро суперкомпютър, който пък изпълнява абсолютно комплексни задачи, т.е. какво значи комплексна задача? Когато ние му дадем промпт и искаме нещо той да направи за нас, както ви казах, той генерира, да кажем, редица от визуализации или кадри, които в последствие ги комбинира и ги сглобява обратно в една обща анимация. Така на това на нас ни спестява много време. На него може да му отнеме 1-2 часа понякога, дори и повече, но резултатът накрая ще е абсолютно готов и окомплектован за нас. Така че това, което аз винаги препоръчваме, първо да свикнете да работите с един GPT инструмент, с който да водите основно разговори, диалог с него, като ChatGPT и Claude, и една комплексна събирателна платформа като Hixfield или Magnific. Само тия двете са ви достатъчни, за да работите и да изпълнявате успешно вашите проекти. И затова не е нужно да учите и разучавате 10-20 такива. Достатъчно е точно тези две да подберете за вас и с тях може да постигат наистина отлични резултати. Така че това беше от мене за днес. Следете и следващите епизоди, също така следете и събитията на сайта ни www.3designacademy.com за предстоящи формати, обучения, както и в School Community, където можем свободно и директно с мен също да общувате и задавате вашите въпроси. Аз винаги ще реагирам. Така че до скоро и всички описания и линкове може да намерите под видеото за всички тези платформи, които споделих. Така че до скоро!